Здравейте, аз съм Георги и продължаваме с втория епизод Outlast. Малък фейл. И се оказа, че не съм записвал, не съм видял, разбира се. Т.е. записвал съм без микрофон. Супер. Но изключи от скайпа и аз ще видях набързо това, преди да продължа. И да, изпуснахте само, че тук сме. Прескочихме масата, която ви показах в ходния епизод и тръгнахме, трябва да включим три някакви си помпички, за да активираме някакъв генератор. И да продължим напред. Тук имаше батерия и докато ги включваме, трябва да ги намерим, да ги включим. И ме гони някакъв с манарче. Тук кръв. Тук батерия. Батерии не отказваме, вие знаете. Само че си нямам никаква идея в момента къде съм. Това ли е колата? Това се загубих. Ага. Това ли е края? Вау, трябва май да включим две ръчки и два бутона. Аз съм кликнал два бутона и една ръчка. И в момента съм се изгубил и си нямам представа къде съм. Просто си брода. Тактично. Тук е заключено. Какво на тук бе? Чекай да пак да гледам. Какво? Тук няма нищо. Пак се извинявам за... Точи ме на тепа! Не, бегай, ако ми е мил живото! Бегай! Влизай, Жорка, влизай! Бегай да те нема! В шкафчето набързо. Чекайте да изпогасим тук. Така... Тоя ме взима на 4 удара. Те го грома. Грома нещастника, вижте. Вижте как грома. Ама що прави? Он чупи вратата. Излезна ли, че ми изпочупи от бой? Как минах през вратата, не знам. Те го. Леле. Къде съм? Това за мен! 100%! Бегай! А сега, къде нема задънени улици? Майна тука. Чекай, презареди Мортин, не знам къде съм. Къде сме, бе? Тя помпафо. Я къде идех, бе? Чекайте, че ме спрат! Къде сме? Бързо. Тук май няма как да мина. Ако има, съм мъртв. Това къде иде? Чекайте да погледнем за тумбака, да не ме изплаши. Ехо. Тук ли си? Приятелю. Няма го. Това е добре. Чекайте, не гром. Може, че ме чуе, че ме изтопи. Трябва да ходим бавно. Не чуе и... Тук няма нищо. Тук бай бехме. Да, тук бехме. Тук започнах клик, като избегах първия път от него. Тук е стаичките. Така, това сме го... Как беше него? Кой е станал с това, бе? Това мига в зеленото. Бех цъкнал. Така... Тук съм го цъкнал. Я да видим дали мога да включим генератора. Включихме генератор, сега се връщам. Чекай, че ме е страх. Че ми щупат всичко. Ти тук. Добре. Така. Сега предполагам, че трябва да се връщам. Ето те и добре. Ще
Ще стана там, бе. Какъв е ти? Бег да знам. Чакайте, че много ме е страх от тумбака. От седи па. Бах ти пича. Сега, не знам на къде да хода. Тумбака броди некъде тука. И ще ви щупи тиквата. Добре. Аз по дяволите на къде съм? На тука. Случайно. Некой да има. Искам да си излезнем навънка, ама не може да ви кажем. Какво си? Вау. Туалетна с кръв. Браво! Браво! Каквото и бе? А фак. Май сме на тука, чекайте бе. Кой си ти бе? Чекайте си отворим аз, да съм си готов, ако тумбака ме подгони някъде. What? На тука сме, това го нямаше. Това... не сме и на тука. Ма какво е той? Що става бе? Това ти ме млати. Батерия. Ти нещо? Картичка? Практична? Нищо. Кой е то с манарката? Пребърках се. Нещо да пишем? Трябва да пишем. Що стана бе? What the fuck? Леле, как че ми инжектира този боклук бе? Аз знам кой са. Ето мръснико, не тумбака, не то с манарката, а то друго. Tego. Къде тумбака ме фърли тето ми и дома нещо. Не бука бе. Ще нами от тебе, лигно. Тия що правят? What the fuck? Добре. Значи, това са някакви специални части и не знам какво става. Що става бе? Толкова го преобърна. Сигурно е то лудо. Надяваме се да не е. Боти, че си имаме проблеми. Знаете, че трябва да го бим. Ако нещо се клещи. Между другото, той нищо не ми прави. Той само ми бие едно успокоително да не го утепам. Иначе аз ще да го убия, си вие знаете. Би ми едно успокоително и немерен наради точи. Ама как ме... Къде съм? Бата? Я само някаква кирийка. Има и кръстче. Още едно кръстче. Точно още 3 май. Чекайте, че не виждам все едно. Съм с камера и тя е нефокусирана. Малко се офри. Това ме бил приспивателно. Я да излизаме. Чекайте бе, що стана? Не чули бе. Не си изкараха кълите. Къде си бе, пич? То се скри. Ти благодарим бе. Ко става, Утко? Утка чалка. Ко се Ут? Долу бе. Ко става, Утко? Утка чалка. Откачалка също. Но то там къде? Някакъв перде. Те пък какви са? Какви си помислиха? Бе! Здрасти. Пак ли че ми скачаш, Коста? Тук ли си първестили? Де било още, То си май главата от стената, всека, гледайте там кръвища на приютка, че няк. Къв ти бе? Те там е отворено. И те там.
Тук. Батерия, нещо. Бият биличка. Тези им пука за живота. Той тя. Пичай. Обаче... Трябва ми да се отвори... Май ми се отвори вратата. Не мога ли? Добре, бе, разкарайте се, бе. Какво? Трябва правя... Чакайте, да се побърка. Тук. Да. Хладно, отворете ми вратата, ако може. Явно с тия доли трябва да си правим Animal. Party Animal, да я спава Animal. Сега ще пробваме до една вратика. Тая не бива. Що трескаш, бе? Бумеранг. Тая. Сега, кой тук ще прави? Никой. Тук който се появи. What? Ай, беглец мърсен. Сега чекам на собственика да те натъпа. Тук е нищо не видно. Що правиш, бе? Ах ти, от качалките. Как се озовах тук и... Добре. Добре, Рип, полицай. Смет да ми се отвори. Тук ме ги дехнете ли врата. Да, сетих се, сега сме на тук. Така, вижте, приятна гледка, то пак си има тиквата в... Да, сега нема си има, сега се моли на Господ да го благослови да има железна тиква. Туна. А тия памата къде иде? Бакуци. Не те пускам, спокойно. Да. Follow the blood, добре, ще следваме кръвта. Те ми пръскат за бълки, добре, нямам бълки. Сейвинг. Хора, не, малко че поиграем. Нещо ми се играе. Добре, бе. Ти става, бе. Какво ти става, бе, братле? Чекайте да експорна. Документите ги взимам. Документите са важна част за обществото. Явно сме на това. Но мисля да спра клипа тук, хора. Надявам се да ви харесва това, което правим аз и Митко, моя колега. Ако искате да има още клипове на неговата поредица и на моята, ние ще започнем нови, но за да ни подкрепите, ударете един лайк, абонирайте се, напишете коментар, ако ви е кеф и да, клипна ви за допето и спирам клипа.